Здравейте, вие сте с рубриката Пътпъдък Дейли. Аз съм Александър Петров. Този епизод ще започне малко по-различно от предишния, защото няма да ви казвам къде се намирам, а ще се опитам да вкарам малко интрига и ще ви дам възможност сами да се сетите. Това за ваша изненада не е някоя далечна, изоставена и забравена гора, в която човешки крак не е стъпвал. Това всъщност е град Пловдив. А гората се намира над гребната база. Това е едно място, което е пренебрегвано от местните жители, защото се намира прекалено близо. Но в този епизод на Пътпъдък Дейли искам да покажа, че едни от най-хубавите места всъщност се намират на 2 крачки от нас. До мястото, което ще ви покажа, може да се стигне по южния бряг на Марица, като тръгнете от моста на Герджика. Когато стигнете до гребната база, не свивайте наляво, а продължете нагоре, докато стигнете този вход към гората. Пътеката там често се използва за спорт, разходка и колоездене, така че ако не искате да ви връхлети заплеснат велосипедист, ви препоръчвам пътеката до реката. Там гледките са не по-малко хубави, а и точно този път може да ви изведе до уединено място в гората. Оказва се, че фауната в гората над гребната е доста богата. Чувал съм истории за язовци, лисици, но няма да говоря за тях, понеже не съм ги виждал. Обаче съм виждал една много пъстра и много красива птица, която се нарича зелен кълвач. Латинското название на зеления кълвач е Picus viridis. Тялото му е с различни нюанси на зелено, но се отличава и с червения кълпак, който покрива темето и тила му. Храни се с насекоми, като в менюто му често влизат мравки и заради това може да бъде видян и на земята. Песента му е отличителна, подобна на смях, който звучи равномерно и спира отведнъж. Освен красивите птици и малките по-нифлинти флюшки, както и жабите, които може би чувате в момента, оказва се, че в гората над гребната присъства и един от най-съвършените хищници на природата. Една нощ дойдох в гората, защото исках да гледам звездите между клоните на дърветата, а не надвиснали над гадните бетонни сгради. Тогава от едно дърво над мен се спусна една голяма крилата сянка. Прелетя над земята и след това отново излетя. И казвам сянка, защото може би единствено сянката е по-безшумна от нея, а тя е совата. Перата и махът на крилете на совата й позволяват да лети безшумно. Така жертвата й не може да я чуе дори в тихите часове на нощта, когато совите ловуват. В Пловдив има големи залежи на горски ушати сови, които живеят на дърветата между сградите, училищата и детските градини. Изненадващо много хора не знаят, че имат нощни птици за комшии и години наред совите остават незабелязани и нечути, защото са безшумни. Накратко, совите са опасни хищници, а еволюцията е голяма работа. След тази вълнуваща история ще обобщим какви са плюсовете и минусите на пренебрегнатата гора. Недостатък на гората над гребната са десетките спортуващи и колоездачи, които често пречат на уединението, което може да се постигне в по-далечни дестинации. Хубавото е, че е близо до града, предлага чудесни пейзажи, а на някои места до пътеката в гората има джанки. Това е края на днешния епизод на Пътпъдък Дейли. Показах ви пренебрегнатата гора, която се намира над гребната база в Пловдив. Ако искате да посетите природата, но не ви се пътува дълго, това е мястото. На следващия епизод съм планирал да ви покажа едно друго туристическо богатство на България, което изглежда като излязло от приказка, а именно резерват Червената стена в Бачково. За Пътпъдък Дейли от Пловдив, Александър Петров.